Ако правиш така корема и искаш плочки, но люлееш как на люлка, запази това видео. Сега ще обясня за грешки. Първа грешка още от начало, не включваш корема. Корема ти стои, не е активен. Втора грешка, не ползваш тяло, не ползваш гръб, не ползваш ръце и не контролираш негативна фаза на пускане и пускаш просто крака по инерция. Сега ще обяснявам техника както трябва. Вашите ми ръце още от начало активираме мускули на гръб и още от начало корема активен. Можете малко леко стоите пригърбени. Контролираме негативна фаза. Може да започнем от колена. Леко даже крака може да стоят напред. Не точно по една линия с тяло. И още по-трудно, кога с крака тръгвате догоре. Пак контролираме негативна фаза. Контролирате спускане. И още едно контролирано спускане. И това няма да люлеете как на люлка.